Здравейте хора, аз съм Васил Нанков и днес ще дам Q&A отговорите. Добре, Стели Пламенов, чакай, преди да започваме, искам да кажа, че Ninja Walker ме е питала нещо и после някакъв коментар изчезна и затова ще правя отново Q&A, ама само Ninja Walker да си напише въпроса. Така, да видим. Стели Пламенов ме пита, който е любимия ютубър. Любимият ютубър е Стели Пламенов. Това е той. JBG Ninjago и Ninja Walker. Така, него Ninja 4 Евгений 14 ме пита какъв цвет са очите ти. Ами, цвета на очите ми са кафяви. Ме пита, кое ти е любимото превозно средство от Ninjago? Ами да видим, титановото бъги много ме изкефи. И ме пита, която е любимата нинджа. Любимата ми нинджа е Джей. Да. Така следващия е Форен Джей. Тя ме питала откъде си. Ами от Ботевград съм. И ме пита отново, който е любимият ютубър. Ами, пак ви казвам, Стели Пламенов, JBG Ninjago и Ninja Walker. Така. Това беше всичко от нея. Ninjago and Miraculous Wings ме пита на колко години си. Ами аз съм на 11. И да, това беше всичко от мен. Не забравяйте, че ще правя отново Q&A въпроси, ама само Ninja Walker да задава. Само тя ще се задава, защото някакъв коментар изчезна. Добре, това беше всичко от мен. Чао!